Най-вече акцентирам върху това, че младежите в момента на еуфория, на радост, нерядко на употреба на алкохол, да не говорим за други по-атрактивни вещества, които те употребяват, бих искала така да обърна внимание, да не се показват така демонстративно през прозорци, люкове и какви ли не други начини да демонстрират колко наистина са красиви тези деца, за да може да предотвратят евентуални пътно-транспортни произшествия.